Похлако Спортс, най-добрият веб-канал. Днес ще ви съобщя наистина впечатляваща новина, драги зрители. Моля за извинение за недоброто качество на картината и излъчването, но тази новина не може да чака. Защото Рики и Деде, настоящи титуляри играчи на Златните Соколи, изглежда, заради недоволство от новия треньорски състав на отбора, днес след обед отидоха на проба в друг клуб. Душата ми се къса от това, че трябва да съобщя тази новина за предателство. Това са хора, които аз считам за свои приятели, но мой дълг като журналист е да бъда верен на истината. Не мога да повярвам. Видя ли, Лео, казах ти, че се държат странно напоследък. Само да ми паднат. Не знаете какво говорите. Сляп ли си? Не виждаш ли? Те са предатели. Не, не, Хоакин е предател. Прави всичко само за да спечели последователи. Първо продаде мене, сега Рики и Деде. Те не са на проба в клуба. Не са на проба, чуваш ли? Нима, а защо са там тогава? А, да, нямаш достоверно оправдание, нали? Така и предполагах. Да, но... Ела с мен, ела.